днешното видео ще ви покажа как да извадим счупено огледало от конзолата. В случая става въпрос за тази Веспа. Аз имам слабост към Веспите. Обичам да ги ремонтирам. Ето, виждате как от тук е отчупено огледалото. Първо ще го разпробия и ще се опитам да развия остатъка от винта на огледалото. Средлото направо тръгна да го навива надолу, затова ще опитам по обратния начин да го развия. Тъй като тръгна да се развива, сега ще пробвам в обратна посока на въртене на дрелка. Ето как. Не се наложи да го разпробия, ами с обратна посока на въртене на дрелката, обратно часовниковата стрелка и го развихме. Ами това беше по-лесният начин. Иначе ще се наложи да ползвам, ето сега ще ви покажа, ето тези неща, които всъщност след като се пробие дупка в отвора тук и се навиват наобратно и развиват. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви е харесало, не пропускайте да дадете лайк. Благодаря ви. До нови срещи.